Скоро пристигнахме на плажа. Работата си на втората редица. Благодаря, че ми казахте, защото ще да не зная. Благодаря ви, отивам на втората редица. Нека първо да се нагреем и после ще влеземе във водата. Морти, ти показваш упражненията. Сега вие отляво правите 3 лицеви опори, а другите 3 клякания. Готови сме, нека да отидем на водата. Да видим под водата дали има съкровища. Добре. Уа, тук има съкровище. Някой да дойде с мен? Аз. Виж колко стотици златни монети има тук, Мирослав. Маля да ги туриме някъде. Това ще ни бъде мястото за закровищата. Закровищата. Просто бъркам тая дума. Закровищата. На телефона пише, че от тези монети са от 1989 година. Супер! Какво е станало, бе? Аз и Мирослав намерихме съкровище. То е на крилцата ти. Когато аз мога да броя много такива монети, знаеш ли колко са? Не знам. Те са около 1 милион лева и 1 стотинка. Бързо да ги вземем. Нека да сложим монетите на левния шезлонг. Аре, бързо, че може някой да ги открадне. Айде! Нека да търсим монети навън. Добре, айде бързо!